И така, добър вечер, уважаеми зрители. Вие отново гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов, а денят е сряда, 12 септември 2018 година. Аз вчера леко ви заблудих, когато ви казах, че вчера 11 септември, освен световен ден за борба с тероризма, е и деня на голямата победа при Виена, когато е сломена Османската империя, нейният последен голям опит да нахуе в сърцето на Европа и да се закрепи там. Всъщност вчера започва битката, а приключва днес. Така че съвсем малко съм ви заблудил. 12 септември 1683 година, по памет горе да не сбъркам пак, да и трета година, войските на Обединени европейски сили, начало с полския крал Ян Собиески, разгромяват Османската империя край Виена. И всъщност това е началото на края на Османската империя. Само за няколко години тя губи териториите на днешна Унгария, Словакия, част от Румъния, Трансилвания. А по-късно вече през следващия век започват активно и руско-турските войни и империята започва от десетилетия на десетилетия да се отдръпва. Но това е исторически план. Бях дължен да направя това уточнение, защото вчера леко ви заблудих. Няма обаче и днес да говорим за история. Имаме, си знаете, историческо предаване. Ще говорим за актуални събития в България. Събития, които, уви, в някаква степен са част от съвременната българска мръсна история на прехода. Ще говорим за олигарсите, контрабандистите и техните покровители. Гост за студиото е колегата Стефан Ташев, разследващ журналист. Негов е сайта Breaking News, от който кадри след малко ще ви покажа. Разбира се, вероятно се досещате, че повод да го поканя са последните арести на две знакови фигури, по-точно разследване срещу знакови фигури от българския преход, едни от българските новобогаташи. Говорим за Ветко Арабаджиев, семейство Арабаджиеви и за Миньо Стайков. Така, здравейте, колега Тошев, първо. Добър вечер. Значи, поканях ви, тъй като забелязах, че вие припомнихте още когато беше първата операция срещу Ветко Арабаджиев, че това всъщност далеч не е първият случай, в който той и негови фирми са подозирани и са разследвани за отклоняване на данъци в големи размери, за някакви контрабандни дейности и така нататък. По-късно в още публикации напомнихте и за другите истории, някои от които ние с вас много добре си спомняме и сега ще ги припомним и на нашите зрители. Още повече, че днес има и новини. Новини има днес. Ако искате да припомним обаче за какво става дума с едни репортажи на телевизия СКАТ. Колеги, няма да пускаме целите репортажи, само откъси от тях. Затова, като ви дам знак, много ви моля, прекратете репортажа. И така, първият репортаж след първата акция срещу Миньо Стайков. Видео. Преди два месеца е открита незаконна фабрика за цигари в Карнобат. Специализираната прокуратура е достигнала до реалните собственици на фирмата. Лице, щедър спонсор на БСП. Задържани са общо 10 човека, включително и сина на кмета на Карнобат. А официално, което ми е известно, че той е собственик, официално и неофициално, на много голяма бизнес империя, която не е забранено това нещо. Всеки, който е богат, е хубаво нещо в България. Хубаво е, както казах, обаче да се спазват законите. Не може законите да са само за бедните, а за богатите законите да не важат. Не може от това богати да стават по-богати, а бедните по-бедни. Към този момент, според прокурорите, и мисля, че има изготвена експертиза вече, говорим за 6-7-8 милиона невнесени в държавата, данък добавен стойност. Това сега по коя 6-7 милиона? Така че това, което искам да кажа, че възможно е да има работно обвинение утре за някакъв размер. Това означава, че това е окончателната така стойност. Укривани са... Така, благодаря ви достатъчно. Разбрахте ми жеста. Следващият репортаж от два дни по-късно, от 7 септември, МВР показа видео от дома на господин Миньо Стайков. Видео.
На видеото, разпространено от полицията, се вижда огромна резиденция, пачки банкноти, бентлита и скъпи лимузини, оръжие. Прокуратурата ще поиска постоянен арест за организираната престъпна група, ръководена от Миньо Стайков, сина на кмета на Карнобат Иван Димитров и още едно лице. Синът на алкохолния бос Стайко Стайков пък е обявен за издирване с европейска заповед за арест, тъй като е в чужбина. На този етап от разследването са обвинени 8 лица за участие в организирана престъпна група, задържание и разпространение на акцизни стоки без бандерол, в това число цигари и алкохол, данъчни престъпления и пране на пари. До момента на петима от обвиняемите обвиненията са предявени. Едно от лицата е обявено за издирване и по отношение на него е издадена европейска заповед за арест. Другите двама са обявени за общо държавно издирване, тъй като по отношение на тях нямаме информация да се намират извън територията на страната. Предстои да бъдат установени, работата в тази насока протича и в момента. Става дума за данъчни престъпления, пране на пари, неплащане на осигуровки и дори заблуждение на държавата с цел придобиване на финансова помощ. Достатъчно и за този репортаж. Припомнихме ви, това е за господин Стайков, Миньо Стайков. За Арабаджиев, знаете, двамата, Ветко и Маринка, мисля, че е оригиналното име, а той се казва Вълчо, пак с оригиналното име, господин Ветко и Маринела Арабаджиев, доколкото е известно. Нали така, във Франция са в момента? Аз не знам къде са. Поне така. Последно са били там, преди да започне акцията. Аз предполагам само, че още си във Франция, защото някой смята, че тази за европейската заповед за арест е някаква панацея, някои френски полицаи ще сигурно да търсят Ветко Арабаджиев. Това няма как да стане. Той може да бъде задържан, ако се появи на летище или на граничен пункт, когато ще се появи името му, вече ще е издирван с такава заповед. Така че, вероятно, за Франция главният прокурор каза днес, че се уточнява местоположението им, каквото и да значи това. Да. Уточнява се местоположението. Сега, там имаше една интересна история при обиска в техни имоти и техни фирми. Над 10 милиона кеш. Над 10 милиона кеш, да. И днеска половин милион пак кеш. Стегляни от банка. Хайде да припомня всъщност каква беше историята. Значи, откриха се колко бяха? 2,5 милиона евро в банкова касета на името на сина им. Да. Този невинният 21 годишният младеж, нали, който учил в чужбина и той е автомобилен състезател. Да. А другите къде ги откриха? Другите откриха по обектите на Арабаджиеви в хотелите. Според кадрите, които виждам аз, поне които пусна МВР, парите са извадени от чекмеджета, сакове, това малко налепо, 10 милиона да ги държиш по сакове и по чекмеджета и под дюшека. Ние се смеем на бабите, че давали по 20-30 хиляди лева на измамници от под дюшека, ама явно и по-богати бизнесмени, някои като икономисти на годината, като Арабаджиев, явно кътат такива пари. Сега, обяснението е малко налепо, че са изтеглени от някакви клонове, нали? Разбирате, че няма как от селски клонове да се теглят пари, като над 5 хиляди трябва да дадеш специална заявка. Сина им трябва да обиколи обоя клонове, сигурно почти цяла България да обиколи с кола, за да събере тия пари с тези от клонове. Парите са вероятно приготвени за изнасяне. Това е мое мнение, разбира се. Факта, че днес хванаха хора с трима души с половин милион, изтеглени току-що. Да, нека да ги покажем двамата, Ветко или Вълчо с оригиналното име и Маринка, с оригиналното име Маринка, Маринела. Ето ги двамата в добрия си период. Икономист на годината ли казахте? Да. И такъв ли стана? Да, такъв е бил, да. Както и Цветан Василев беше икономист на годината. Той беше и банкер на годината. Да, банкер на годината. Цветан Василев. Член на борда по туризъм, да. Също така, доколкото е... Тогава имаше една история с Арабаджиев, аз така кара малко отзад напред, но 2008 година при управлението на Тройната коалиция беше подаден официален сигнал за Арабаджиев в комисията по корупция в парламента. Зададен беше въпросът като какъв човек, който се занимава с ДДС измами, е член на борда по туризъм и определя политиката на туризма в страната. Тогава, мисля, че председател на комисията в парламента беше Бойко Великов от БСП, който заяви, че ще проверя, всичко ще бъде сезиран по културата, естествено нищо. То няма как Бойко Великов да провери, защото този човек е свързан и с Георги Парванов и с Георги Гергов, който му е кум. Разбирате, че това, описал съм преди това за една акция, която 2005 ноември за ДДС, голяма група. Ето е публикацията, но в но и там нищо. Слатовете олигарси и техните покровители, да. Парванов, Станишев, Гергов.
Сега, аз веднага правя оговорка, че в момента се води следствие. Ние, да, разбира се. С вас не знаем, защото па не е и първия случай, както така, помните. Точно така. За Мирос Стайков, между другото... Това му е третия арест, мисля, че втори. Не, втори за сина му е трети. Да, ама Мирос Стайков имаше акция още 98-ма година. По-късно, когато говоря, ще припомним за това. Но ето тук за тази статия, за която говорим, вие описвате доста такива добри връзки първо между двете семейства. Те бяха и, да, децата не бяха женени, после се разведоха. И връзки с... Ето вие, подписали сте се. Да, връзки с... видни политици. 2005 година. Хайде, напомнете. Няма смисъл аз да го чета. Знае, че сте го написали, но пък вие сте го написали. Затова и поканих. Ноември 2005 имаше най-голяма операция на НСБОП. Тогава ръководен от Ваньо Танов, който тук-що беше назначен като шеф на НСБОП, покойния Ваньо Танов. Вътрешен министър беше Румен Петков и управляващ тройната коалиция. Тогава имаше най-голяма операция по задържането на така наречените водачки, така голямата контрабанда от Турция през България и неплащането на данъци, измами. И тогава беше задържана и шефката на митцата Горубляне, Снежина Ангела Димитрова. Тогава, по моя информация, имало, т.е. вече ще говорим минало свършено, имало специални разузнавателни средства, които уличават връзки, защото тогава беше задържан, една скоба внасям, и шефа на казиното на хотел Марица, известен с прозвището Гундито. Марица е собственост на Арабаджиев. Тогава фамилията се разграничи от него, каза, че той бил само наемател, което не е точно така. И всички в Пловдив знаят, че не е така. И доколкото знам, по моята информация, Арабаджиев е засечен в специални разузнавателни средства покрай този човек, да урежда измами с ДДС по телефона на разни, да речем, фолк певици, ако мога смея да кажа. И дори ме приготвено, имало съмнение, че се перат пари от такава контрабанда в казината в Марица, в хотела. Доколкото знам, имало заповед той да бъде задържан, но тя е... не е приведена в 200, те се бяха изнесли в чужбина за дълго време със семейството си. Това е 2005 година, ноември. А сега сме 2018, пак са в чужбина. Да, 2008 година, казах ви за този сигнал, парламента, естествено, никой ще не е направил, никой не си е мръднал пръста. И сега, изведнъж, пак, също, между двете фамилии има така сходство, в смисъл, колкото и да е прокуратурата да казва, че тези операции нямат нищо общо, за мен обвиненията са сходни и се действа по сходен начин прокуратурата. Аз не знам дали я има връзка. Но разковничето е спирт и захар. Това е разковничето. Единия притежава захарен комбинат, Пловдив, а другия държи производството на алкохол, най-крупните производители на алкохол в страната, минус Тайков. И двете фамилии имат... Също, да, Сисин, Вастрис и другите негови фирми, заедно с Винпром Пещера, сте наречените пещерници, са, мисля, че най-големите такива фирми в България. Както и Арабаджиев е най-големият хотелиер в България. 4000 легла база притежава. Той ли е най-големият? Да, мисля, след Албена, но като частно лице, той като собственик, той е най-големият хотелиер. Говорим за сериозни бизнесмени, наистина крупни, ако сме, мога да нарека така, олигарси, въпреки че аз тази дума не я харесвам много. Ами тя за мащабите на България звучи малко... Да, сравнение с руските, направо, да. Не е лепо. Но има ли нещо общо и в произхода им като бизнесмени, в начина по който са натрупали парите, са започнали първоначалното натрупване на капитала? Откъде тръгва, например, един Вълчо Ветко? Ами Държавна сигурност, от шофьор в месокомбинат, агент на Държавна сигурност. И той е типичен за всеки, за повечето бизнесмени от така начиния преход, на който се не свършва. Едни хора от шофьори се оказаха бизнесмени след един месец. Като се мине през Държавна сигурност, като се мине през кредитните милионери, голям дъл към банка, Хеброс, не платен, не осъден. Ако си спомняте тези афери, имаше над 15 дела за банки, фалитите на банките. Прокуратурата загуби всичките дела. Всички дела. Нямаше осъдени кредитни милионери. Просто те превъртяха ни пари. И след деноминацията се окаче дължат стотинки и всичко беше окей. Който взел от другите. От вашите статии обаче отново надничат, освен везде същата сянка на Държавна сигурност, по-точно на определени структури от Държавна сигурност трябва да бъдем най-точни, защото... Точно така, правилно. Да, имаше много други, които... Съгласен съм. Но наднича е везде същата сянка на големите силните фигури на прехода. Спира се. Илия Павлов, мултигруп. Съдружник с Ветко Арабаджиев, заедно купиха завода Кристал. Захарен завод Пловдив. Пловдивския захарен. Да, после той го взе от Илия Павлов,
Тогава си искаше голям кораж да се репчеш на Илия Павлов, но успя и след смъртта му делата за собственост се водеха дела там в, за завода. Делата за собственост. А вярно ли е, че по едно време Рабаджиев го е играл спонсори на СДС? Чувал съм, не мога да кажа, да категорично знам, че и около СДС, и около НДСВ, после появил от СДСВ, също е бил спонсор. Възможно и около СДС. Както и Минус Тайков, пък дарител на Бъдеще за България, на госпожа Костова. След това вече към БСП, издигнат даже от БСП за депутат, отказал. Към господин Георги Първанов, там има снимки, посещенията на укратите в завода на господин Първанов. Нали, публичната не е, че господин Минус Тайков е фактора в Карнобат и района, който няма кой да не се съобразява с него. Това е публичната не е, че той беше даже на избираемо място. Да, да, той отказа. Беше на БСП 2009 година. Да, между другото, отказа тогава, но пък... Пак публична тайна е, че имаше дълго години в листите на БСП на избираеми места негови хора. Аз даже познавам един от тях, който сам по себе си е свестен да човек, но да, съм си от този край. Никога не можем да съдим, значи всеки е невинен доказва на противника. Не обвинявам никого, да. Просто имаше, той беше силна фигура там. Много тесни връзки поддържа с ръководството на БСП и аз не знам, сега госпожа Нинова пак ли ще се отрече както с Бенчо? Госпожа Нинова втора седмица мълчи, нищо не казва по темата. Нито за Рабаджиев, нито за Минус Тайков. Любопитно. Интересно ми е. Никаква реакция. Сега, нормално е човек, който държи, е основния, ако не е единствен работател в района, нали, аз не мога да твърдя за Карнобат, защото не съм бил там и не знам, нали, но предполагам, че този е най-крупният работодател. Нормално е с него съобразява всичко. Най-голема е, да, да, наистина. Предполагам, там няма. И още нещо добро ще кажа в тази връзка. Много хора направиха пари по... Не знам, законен, незаконен. Със сигурност мога и по незаконен начин, но господин Стайков и неговите фирми и реално инвестираха в нови лузя, в нови производства. Голо поляна мислиш, да, там се пък. Отваряха работни места, за да бъдем, да, наистина да бъдем пунктуални до края. Много е интересно обаче как се получават тези схеми, защото ние го споменаваме като журналисти, споменават го и там и разследващи органи. Абе, източване на ДДС, абе, контрабанда, само че как стават тези механизми, това като че ли за мнозинството хора не е ясно. И аз ще помоля сега колегите да наберат по телефона, имаме оговорка с господин Тихомир Безлов, той ме е гостувал тук. Специалист точно в тази област, смисъл не, че той точи ДДС. Многократно е разследвал точно търговията с акцизни стоки, укриването на акциз, точенето на ДДС, контрабандата. Тихомир Безлов, старши анализатор в Центъра за изследване на демокрацията. Наберете го, колеги, когато имаме връзка, ми дайте знак. Иначе, имаме ли връзка вече? Добре. Добър вечер, господин Безлов, чуваме ли се? Чух. Добър вечер, чуваме ли се, господин Безлов? Добър вечер. Ало. Здравейте, чуваме ли се, господин Безлов? Да, аз ви чувам. Чудесно. Стоим тук с колегата Стефан Ташев и си говорим за олигарсите, контрабандистите и техните покровители. И стигнахме до един такъв момент в темата, където ще ни е много така важна и ценна и вашата помощ, вашата информация. Постоянно се говори, ние журналистите обичаме да говорим, но и там разследващите органи споменават източване на ДДС, далавери с акцизни стоки. Въпросът е, че малцина, като че ли от гражданите си дават, имат ясна представа за какво точно става въпрос. Как се източва ДДС, например, чрез някаква стока, като примерно захар или цигари или алкохол? Имате много начини да източвате. Значи в това, което чухме от прокуратурата, че твърди, че става дума за чистене на ДДС случая. И един от възможните механизми, и по тази причина моето обяснение, защо има толкова кеш, например, да кажем в случая с семейство Рабаджиеви. 10 милиона лева. И сега хванаха още даже. Да, значи какъв е така най-схематично и упростено на схемата? Вие имате някакви фирми, които ще ви чистят ДДС-то, така наречените чистачи. Това, което правите, е, че тези фирми са предварително подготвени, те са регистрирани на социално слаби, да ги наречеме. Това са инвалиди, роми,
психически пълни хора, такива хора, които нямат собственост. Значи тези фирми предварително са подготвени. Вие, която сте нормална фирма, да кажем, туристическа фирма, в случая, нали, говорим за туризъм, превеждате, да кажем, в този случай около 8 милиона и нещо. И върху тези 8 милиона и нещо добавяте, съответно, да кажем, около 2 милиона ДДС, което дължите. Или по-малко. Това, което се случва, след като парите дойдат на тези фиктивни фирми, перачите, те, хората, които се занимават с това, т.е. чистачите, исках да кажа, на ДДС, ви връщат парите, вашите там 8 милиона, плюс процент от, плюс ДДС-то, като си задържат процент от това ДДС, което обикновено са между 15 и 30%, които им дължите за услугата. Тоест, вие получавате обратно 9 милиона и нещо. Когато НАП открие, че тези пари, това ДДС, което му се дължи, не е дошло в, по сметките на НАП, и отида да провери тези фирми, там не намира нищо. Сега тези, които са ви върнали ДДС-то, го правят обикновено в кеш, защото ако тръгнат да ви го връщат през по банков път, съответно трябва да покажат произходи и, нали, започва проблема. Затова се връща в кеш, като се тегли, както бе обяснено, това някакси е съвсем разбираем модел, тегли се в малки количества, за да не направи впечатление, прямо от въпросните там има такива, наричат ги, да кажем, критерии за риск. Ако теглите над определена сума и или с определена честота, нали, би трябвало да се банката да реагира. И съответно, ако не реагира, си носи и последиците. Така че затова го правите на много банкови клонове на малки суми. Това е горе-долу обяснението. То е за това, за което говорим за този случай, за чистенето на ДДС. Разбира се, имам различни други схеми. Например, ако говорим за захарта, за която ставаше дума, обикновено тя се внася от Гърция. Нали, България беше на този обикновено от Гърция или от Украина имаше също. Като внесете от Гърция, вие обявявате, че го внасяте през фирмите Хикс, да кажем, те отново са така регистрирани на социално слаби, така наречените фирми на рискови търговци, липсващи търговци. Внасяте съответното количество захар, съответно продавате на следващия по веригата, но ДДС-то, което го дължите, не го внасяте. Следващия по веригата обаче внася. И включително накрая стигате, да кажем, през някой голяма верига от хипермаркети, която продава на гражданите тази захар, внасяйки отново ДДС-то, съответно гражданите, в смисъл купувачите, си плащат дължимото ДДС като крайни потребители. Проблемът е, че в началото на веригата вие ДДС-то не може да го съберете. Когато данъчните НАП отидат по веригата, къде им липсват парите. И намират кога? Фирма, която няма пари, няма имущество, няма... Ясно, разбрах ви. Да, няма какво да иземете. И този модел е много ефективен. Беше особено така пиковата година така на източените на ДДС е 2008. Точно веднага след влизането в Европейския съюз, значи от примерно някъде 2001-2002 започват да растат те ДДС измами. Преди това така, името на играта е била контрабанда и митнически измами, но от един момент нататък откриват играта ДДС. Като пика е след влизането в Европейския съюз. Значи 2006 преди влизането, 2007-2008 е вече върха. След това не започват да взимат различни форми на за контрол над различни мерки за контрол над
ДДС схемите. Аз доколкото разбрах сега от, така от късъчните, извинете, доколкото разбрах така от откъсъчните, и те справа са откъсъчни, обяснение на, на прокурорите, там има съмнение специално за захарта, за захарния завод, че има ефективен износ. Някакви количества уж са изнесени. Това, което говорихме за внос, може и да е износ. Вие може същото го правите, отново фиктивна фирма, отново обявявате, че тогава той си дърпа ДДС, не просто крие ДДС, а дърпа и ДДС от държавата, защото уж е изнесъл. Което ще отиде, ще направи това, който е последния в веригата преди износа, той ще иска да му върнете ДДС-то и той ще има всички документи и вие ако отидете в съда, съответно съда ще осъди НАП и НАП ще трябва да плати ДДС-то. Ясно. Разбира се, има триъгълни операции, има така наречените карусел, нали, използват руската дума карусел, която няколко пъти се завърта през няколко граници. Нали, много са методите. Така, хубавото, което така е тенденция след, да кажем, 2008 година, че нали, този тип измами стават по-сложни, значително по-сложни и особено се затрудниха в момента, в който се започнаха да се свързват касовите апарати с серверите на НАП. Разбира се, нали, в това отношение има също криминални решения, нали, софтуери, промяна на хардуера и така нататък. Но последните данни, които така има, е, че този процент на ДДС измами е значително намалял. Същото твърдите и вие, а и специалистите за процента на цигарите, които се продават без акциз. България беше даже една от страните с най-нисък такъв пазар, черен, сив пазар на цигари без акциз. Само че ето, нали, видяхте какво стана сега в Карнобат, оттам тръгна фабрика нелегална. Отговарям, защото много ваши колеги ме питаха за този въпрос. Няма, това не променя ситуацията с България. Значи държавата продължава да си взима акциза и нали, данните, които показват, това са практически чужди изследвания на цигарите, които са с безплатен акциз при проучванията. Нали, процентът също нисък и продължава да пада. Между това, което се оказва и при на практика и четирите фабрики, освен Карнобат, още три има в Дупница, Горна Оряховица и Тутракан. Това, което знаем и разбираме, е, че доста голяма част, между около 80-90% от цигарите, които са произведени там, са произведени не за българския пазар. А те ги изнасят? А това е интересно, да. Там, значи, мога да кажем, че да кажем случая с Карнобатския завод, имаме на пълна... Покажете, колеги, всъщност не. Колеги, нека от лаптопа аз да покажа кадри. Работници и износ. Да, говорете, извинявайте. За Румъния и Гърция. За Румъния и Гърция? Да. Докато говорите, показваме кадри от МВР точно на Карнобатския завод, който малко странна история. На такова видно място, доста време работил, на всичкото отгоре работил с чуждестранни работници, никой не забелязал. Забелязали са накрая. Аз не знам дали през цялото време работил с чуждестранни работници, но най-малкото тези чуждестранни работници, ако са влезли като работници, би трябвало да имат регистрация. Но дори да се влезли като туристи, пак би трябвало да имат достатъчно данни, които много по-отдавна да направят впечатление. А сега вие намеквате, че може би има и някакъв чадър там в този случай, на някакво ниво. Така, едно от нещата, които прави впечатление, че след така интензивните действия през 2010 година, следва много рязко покачване на акциза, който внася компанията. И след това настава тишина. И за мен е там, както разбирате, не става дума само за завода, който е някакси така излезе като централна тема, но и говорим и за
ред други престъпления, за които се твърди, че сега ще има също повдигнане на обвинение. Ще видим какво ще има в крайна сметка в обвинението. Но темата там е много стара. Не знам дали направят впечатление различни хора, които интервюираха телевизиите, как обясняваха как са притискани да си дават земята от аренда. Ако погледнете едно от нещата, които ми обърнаха внимание полицейски служители, бивши, какъв процента на палежите, които имаме, защото ние, да кажем, побоищата могат да ги скрият, хората не се оплакват. Но палежите, например, няма как да ги скрият и ги имат полицейската статистика за този район. Нали, палежи на коли, палежи на сълскостопанска техника, на сълскостопанска реколта, на ниви, там села, жито, сено и така нататък. Това е много показателно, което казвате. Тук колегата Стефан Ташев кима с глава през цялото време. Ама това пък наистина означава, че на някакви нива е имало чадър. Защото това няма как да се скрие, да не направи впечатление и някой се е затварял очите. Някой очевидно се е давал сметка какво се случва в цялата тая връзка. Значи аз едно от нещата, които така ми се иска да коментирам е, че за съжаление капацитета на на администрацията и въобще на политическата катаволя е в много отношения ограничен в резултат на проблеми с защитата на различни други нива. Пример, който така се сещам, е, нали, понеже за Захар говорихме, мултигруп по времето на премиера Костов и ОДС. Ако си спомняте, тогава мултигруп беше враг на държавата и държавата действително направи много, за да ограничи възможността на ОДС, на мултигруп. И тогава, ако си спомняте, мултигруп също имаше Захар, която се разтопи и така нататък. Спомням си, аз тъй като съм... Държавата не успя да се пребори с тази компания. Да. Това беше класически случай наистина тогава. Ставаше въпрос за Захар на разтоварена на Бургаското пристанище, за разтопени, сега вече ви излъжа, 10 000 тона ли бяха? 20 тона. Или 20... Не, хиляди тона бяха. За хиляди тона. Захар се говореше, които са разтопени от дъжда на Бургаското пристанище. И това се намери един експерт, това Бозе Почивиш вече, но лично мой познат, който се беше подписал. Ама и на него му се размина затвора. За това, за цялата тази история. Бивша депутатка и много видна адвокатка в момента, как пледираше за стопената Захар. Да. Спомняме си. Добре. Благодаря. Благодаря ви много, господин Безлов. Тихомир Безлов, старши анализатор в Центъра за изследване на демокрацията, съвсем накратичко за някои от основните методи, по които се извършват тези измами. Благодаря ви още един път. А тая история с захартения интерес, тогава беше върховна нагло. Сега са се изучили са се сложни схеми, каруселни, двойни, тройни, прехвърляния. Тази схема, за която говорихте и вие, за износа, тя беше приложена при разкриване на аферата Захарно петле преди 2012 година, ако си спомните. И тогава пак беше задържан сината Минус Тайков. Той беше издирван, както и сега, и беше задържан, се предаде сам след няколко месеца с адвокат. При тази схема там бяха набързани и други дедесари, включително и дъщерята на бившия шеф на митниците Кулишев, Мила Георгиева, тя е известен дедесар и измамник. Но някакси там синът на Минус Тайков отпадна от делото. Делото е на първа инстанция, самота е някъде из съдебната палата. Тогава беше направена схемата с износа. Изнася се уж захар за Румъния по документи, с фактури, всичко. Оказва се, че после когато влизат да разследват, се оказва, че никой не е изнасял нищо. Изтеглено е ДДС-то, прехвърлено през фирмите, както обясни господин Безлов. И всичко е окей. Прибрани са парите. А тая захар, вероятно, тя или е продадена, или е преработена в алкохол. Да, в алкохол. И естествено, затова цените примерно на такъв алкохол, който се продава, са много ниски. По тая причина. Арабаджиев е разследван за внос на контрабанда на спирт от Русия 2005 година и преработката или препродажбата му някъде около, примерно, на цар Кировци и на разни такива. Тоя спирт е разпродаден. А само да напомня, че преди година е нещо, видни специалисти в кавички, че даже и депутати твърдяха, че
този черния пазар на алкохола се държал едва ли не от тези малките собственици на тези малките казани селските. Ама както виждате, тук става въпрос за хиляди тонове и въобще не става въпрос за тези малките, нали? Които да, бе, ясно ми е, че част от тях също крият данъци, но огромният обем е някъде друга, не господин Ташев? Да, Ташев, извинявам се, ако трябва да бъде... Да, така разбира се. Да, малките производители нямат никакъв шанс, защото, примерно, Миньо Стайков, нали? Все пак говорим за едно огромно, голямо предприятие за производство на алкохол, нали? Сега ние, ако цитираме адвокатите и на Рабаджиеви, и на, да, и на господин Стайков, това има логично обяснение за всичко това. Те са абсолютно невинни. Рабаджиеви имат доказани доходи за 20 и колко милиона лева бяха, така че, що пък да не си държат и не 10 милиона по... Това са джобни, вероятно, като според изявлението на адвоката на Рабаджиев, излече, това са насилят джобните пари, вероятно. Той като може, както каза, той може да даде, който има много пари, може да даде 1 милион, примерно. Цитирам сайта ви, това е от днес. Картинка, колеги. Заловиха трима куриери на Ветко Арабаджиев с половин милион лева. Значи, които си... Парите са от сметките на захарния завод Кристал. Да. За какво става дума тук? Значи тези хора са явно... Това днес е станало. Да, днес прокуратурата ги задържа на място. Даже медиите показаха и там джипа, който се задържа край. В Бургас е станало това нещо. Задържани са в Бургас. Явно са ги проследили прокуратурата, следят сметките. И изтегнато този половин милион... Не знам какво обяснение може да е. Може би пак някакви джобни за някой. Ама пак си не е в ареста за него джобни. Не знам как ще му дадат в ареста 5 милиона. Да, половин милион, извинявам се. Предното обяснение беше на адвоката, че това едва ли не, защото семейството има 25 милиона, може да му даде 1 милион, и така да си има джобни някакви, примерно 10 милиона. Но след това обяснение малко ще е малко трудничко да обясниш как някакви хора теглят от твое име половин милион лева. Е така. Сега ще намери някакво обяснение, сигурно. Но според мен това е за изнасяне. Тези пари са изтеглени от банкова институция. Да, банки. Тоест от банка, с друго. Да. Преко с лицето е преко свързано с управлението на едно от инкриминираните дружества по досъдебното производство на захарния завод Кристал в Пловдив. От друго лице е намерена иззета сумата 200 000 лева. Да, с джипа и така. Пак от днес новина. Отново ще цитирам, поканал съм ви на гости, така че ще цитирам вашия сайт, макар че много други го съобщиха, но пък един комплимент. Вие обаче го правите с бекграунд, т.е. с припомнене, с история, с припомнене на старите случаи. За съжаление, в повечето медии това липсва. Журналистите или нямат спомени за тези стари истории или поред причини не иска да ги припомнят. Заловиха, обвиниха четвърти човек от групата на Миньо Стайков. Тук да. Картинка, колеги. Парите... Не, това не е четвъртия заловен. Това е президента Първанов по времето, когато беше президент. Там при посещение в този завод, той откриваше там и технологични линии и така нататък. С което не искам да твърдя, че президента Първанов е участвал в тези схеми. Просто обяснявам, че е бил близък с този бизнесмен доста. Добре. 130 000 лева в брой. Там пък за какво става дума? Ами, не знам. Прокуратурата да обясни така, че първо ще проверяват тези пари за какво са. И произхода на парите и дали са легални, нали? Но не ви ли е малко странно те прокуратурата днес като един фокусник от тук, половин милион, но там 130 хиляди лева. Нали, сякаш някакви хора се движат с някакви такива натъпкани с пари по 120, по половин милион, по 200 хиляди. Нали, хората не смеят да минат да върват 2000 лева примерно в джоба си, ако нещо купят, пък с 100 хиляди лева или пък с половин милион, как се движат тия хора, не ми е много ясно. Но... Аз не знам с какво може да се вземе с тия пари кеш. По-скоро това, което обясняваш господин Безлов, така наречения кеш, който се раздава някъде по веригата. Вероятно за това са тези пари, но това са само предположение, нали? Можем да гадаем. Прокуратурата е работата и на разследването да докаже цялата верига, и ако твърди, че има пране на пари и измама с ДДС, да докаже по веригата кой, къде, какво е прехвърлил и как се изпълни. Айде го представя това нещо в съда вече. Това трябва да се да... като обвинителен акт, иначе всичко друго и стават само празни приказки. Прес конференции, приказки, пране на пари, измами с ДДС, но това трябва да се докаже. Прав сте, защото този филм, аз като говорих за бекграунда, да, за много пъти историята, този филм сме го гледали многократно. Сега ще припомня с една публикация Вестник Капитал, това специално съм го писал ясно времето в Бургаския областен вестник.
Черноморски фар, защото там се развиваха историите. Още през лятото на 97-ма година. А кампанията, говорим за СИС Индастрис, господин Стайков, беше разследвана заради употреба на фалшиви бандероли. Тогава НСБОП, Националната служба за борба с организираната престъпност, така и беше името тогава, разкри нелегална печатница за производство на фалшиви бандероли в Габрово. Следите тогава, според официални изявления, водеха към СИС Индастрис. Огромни количества бандероли бяха открити в домове на служители на фирмата село Венец. Следващата 98-ма година операция срещу фирма Градус, срещу контрабанда на алкохол. И единствената фирма, чието име бе публикувано тогава като нарушител, беше пак СИС Индастрис. Открити бяха гигантски разминавания в закупения спирт и броя на купените бандероли още тогава. След това, през 2000-та година пък при проверка в хипермаркетите Метро бяха открити 84 000 бутилки с фалшиви бандероли, произведени от 4 фирми, една от които пак тая същата. Тук се припомня 2001-99-та, това са неща още от тогава. Аз обаче си спомням, че още 97-8 след първия скандал, делото много странно бързо потана. След като бяха сменени редица лица от ръководството на ОДС тогава, включително и моя приятел и тогавашен депутат от СДС Йордан Цонев, с неизвестен такъв прякор на растение мента, да е жив и здрав човека. Та след като бяха сменени, започнаха нови акции, пак беше ударен въпросният господин. И фирмите му пак във въздуха се появиха някакви обвинения. Господин Ташев, журналистите и вие от тогава, и аз от тогава, даже от по-давна сме и двамата. Да. И добре, да, до кога ще го гледаме този филм? Много добър въпрос. До кога ще гледам наистина? Аз ще ви добавя само и ще отговоря. Освен тези, Мино Стайков беше задържан 2005 година за кратко и тогава МВР за първ и последен път пусна трите му имена и прякора му Апаша в сводката по задържането му. Това беше преди изборите 2005 година. Пак за... Тук беше задържан в София горе на около японския хотел. Пак за алкохол. И беше освободен много бързо и акцията, тази акция не излезе нищо. 2010 година имаше голяма операция на МВР по времето на Цветан Цветанов, по също фалшивия алкохол и алкохол без бандероли. И беше намерен и огромни складове, в които имаше продукция на всички известни производители. Не само СИС, и на търговище, и на така нещо пещерняци, на квиде, които въобще нямаше алкохол произведен легално на МНД в заводите, но без никакъв бандерол, продаван на черно в страната. Имаше голям натиск, в един момент този натиск спря и в един момент тези хора са в бяло. Той сега излиза и казва, аз съм чист, съдебно, няма разследване срещу него. Сина му беше задържан, после изнаш обвинението срещу него отпаднаха. До кога? Ами до когато държавата трябва да свърши работата? Просто. Защото се появяват и не такива подозрения, че периодично някой от хората с власт, дали в правителство, дали в прокуратура, прави някаква акция срещу група бизнесмени, за които може би знае, че имат нарушение, или пък има данни или пак няма данни, но прави такива акции. Те се откупуват, това е моя хипотеза, разбира се. Те се откупуват по някакъв начин, плащайки в лични или в партийни дори, или на политически фигури, и са чисти. И това пак, и това пак. Аз ви показах 97-а. Сега сме, ако не сложа, 2018. Ма не, вижте, може да направим едно сравнение. Същото е. Али най-мутранските години уж свършиха. Уж. Ами ето, вижте акцията срещу Гриша Ганчев и сина му. Нали така, 2012 година. Акцията Захар. Обвиняват се също пак за измама с ДДС, с захар, захарен завод и така. Делото е на първа инстанция, не е мръднало там още. От 2012 до сега са минали 6 години. Ще ми трябва, може би, още 6-7 години да стигне въобще до Върховния съд, ако стигне от там. И обратно, значи, ако има някаква присъда, тя ще е след 10-12 години, да речем, и кой ще помни това нещо? Какво, що, кога, къде е било? Едва ли някой ще помни това нещо? Така че, ако искаме, като казваме А, трябва да кажем и Б. Тоест, удряме тези хора, сега, нали, има съмнение. Казват, тези са свързани с БСП, нали, около Първанов, около БСП, може да ги ударим сега предизборно, примерно, казвам. Това са слухове, нали, аз не мога да знам. Все пак вълъщата в цялата операция е прокуратурата, която е независима, нали така. Главният прокурор днес беше много уклончив. За първ път коментира тия акции, беше много уклончив по темата. Каза, че нали, не бива да коментира много. И те се прави, може би сега събират. Но нека като сте казали А, да кажем и Б.
казвате, тези хора са пране на пари, измами с ДДС, 10, за да Рабаджиев казват между 10 и 100 милиона, че е ощетен държавния бюджет. Дайте да видим, да се провери и най-важното да се провери назад. Ето, оказа, че за Минимум Стайков има две дела, които изнъж нещо се е случило. Там прокурор Рома Василев се обясня, не знаем по телевизията, обаче по него време тези два дела са забатачени и няма движение по тях. Той се обяснява с НАП, се оправдава, не знам какво. Значи нещо не е в ред. Нека си свършим работата, като сме почнали от едно, да стигам до край. Така разбирам аз нещата и това е моят коментар. Иначе след една-две години пак с вас живи и здрави, пак си говорим, ама какво стана с тия, какво стана с уния. И общи приказки, това поражда у хората чувство за несправедливост и казва, значи за бедните може да има правосъдие, бързо-бързо ги осъждат, а за такива олигарси няма правосъдие, те са винаги недосегаеми от закон. Откупват ли се, плащат ли, какво правят, това си техна работа, но те са винаги недосегаеми от закон. Което хората казват, нали, само като си богат ще се измъкнеш, а като не си богат, няма да се измъкнеш и каквото и да си направил, веднага те наказва държавата, пък като си богаташ, може да не плащаш данъци, може да се измъкваш, може да въртиш далавери. Ако имаш гръб или си платил където трябва, значи няма кой да закача. Така излиза, така разсъждават хората, смятам аз. Със сигурност така разсъждават хората. И аз тук от друг сайт ще покажа картинка. Блиц в конкретния случай, пак от днес, сряда 12 септември, извънредно, жестока драма в семейството на известен депутат. Братът на народния представител от БСП Георги Стоилов избяга от България като Йоско Костинбродски, след като бе пуснат от спецсъда. Това не беше ли този същия, който беше обвинен в участие в банда за рекет? Да. Брата на депутата същия, и който се оказа, че е спонсор на БСП. Да, спонсор официален, така, тук в регистъра. Обаче от спецсъда съдийката го пусна, понеже прецени, че няма опасност да избяга. И той избяга. Този същия човек, да. Не мога да коментирам тази информация. Аз също не мога да коментирам, обаче ми е много интересно. Може би най-вероятно е така. Вярна е сигурно тази информация. Не искам да коментирам на колегите. Може би това е тяхна находка. Нали? Но не няма да се учуда. Защото вижте, ето да, Рабаджиеви... Защото споменавахме до сега, нали, да, министри, да, па връзки с бивш президент, точно, нали, близо точно. Сега. Аз пак казвам, не твърде, че Първанов директно го е, нали, участвал в това. Прокурори, ама ето ти си и съд. Ето да, пусна човека и си избягал. Пусна човека и... Значи, в този случай пак казвам същото нещо. Не всеки е невинен доказва на противното, но ето сега семейство Рабаджиеви, вече уж всичко е окей, адвоката им е спокоен, казва тя, нищо няма, сега ще дойдат, ще разкрият всичките шашми на прокуратурата, обаче тя ги нямам. Няма ги. Ни вест, ни кос от тях. Ако бях човек, който ме издирваха и аз не съм направил нищо, щях да се върна колко се може по-бързо в България и да се защита на публично, на пресконференция или някъде друг да излезе да обясня, че това, което му обвиняват, не е вярно. Да, но ако пък имате подозрение, че това е акция, някой казват политическа или по-скоро цял някакъв рекет и са ви направили капан, ще се върнете ли? Капан за какво? Защото и това го има. Капан за какво? Значи, опитвам се да разсъждавам просто. Аз ние също разсъждаваме, аз не знам. Нали? Не можем да знаем, не сме разследващи, не сме и прокурори. Капан за какво? Добре. Капан... Скълъпени обвинения, да, и така нататък. Добре, но, нали? Затова има адвокати, затова... Значи, има съд, съдът ще прецени има ли достатъчно доказателство или не. Ето, първият съд пусна си на Рабаджиев, дори без мярка. Ама втора го задържа. Прибраха, нали? Втората съд го прибраха. Втората инстанция, да. Да, втората инстанция. Така че сега все пак да правим уточнение, че прокуратурата извади още доказателство за втора инстанция, както трябва да бъде. Така че вероятно съдът е преценил, че има достатъчно доказателство. Но просто това е една говорилня, едни приказки, адвоката им казва едно, след малко сега тук някакво писмо разпространиха днес, че не били давали, не били пускали изявления семейство Рабаджиеви, че Борисов ги ракетирал, премиера и така нататък. Значи, след като Виктория Груп има, т.е. техната фирма има възможност да отговори, ми нека да каже фирмата, или те да контактуват чрез фирмата с хората. Не, тук нещо не разбрах. Беше излязла някаква информация, че има изявление от тяхна страна. Значи, че но се оказа, че няма. Че това е фейк новина. И някой си го измисля. Да, днес имаше официално съобщение от Виктория Груп, че семейство Рабаджи не е изпращало никакво писмо. Не са изпращали такова писмо. Значи има някакъв контакт с семейството. И вероятно, ако семейството пожелае, може и нещо да пусне отворено писмо до мете, нали? Да се, все пак да внесе някакво стъпка, защото сега те ви са. Аз и когато ви поканах и в предварителния разговор, това си говорихме, че ние с вас тук няма как да се правим на съди. В никакъв случай нямам такова. Или пък на прокурори, камо ли да раздаваме присъди. Описваме обаче каква е ситуацията. Имате възможност да зададете въпроси, уважаеми зрители. Ако искате, то не остана много малко време. Но най-неприятното от
от цялата тази история е именно този извод. Извода, че обществото ни остава с дълбоко недоверие и вижте какъв куриоз се получава. Сега пък започват въпроси, ма защо точно сега? Ма защо точно тези? Нали? Когато няма арестуване, ма защо не арестувате никого? Недоверието наистина е първият зрител. Добър вечер, знаете правилата. Представете си въпрос към моя гост. Добра вечер, господин Иванов. Добра вечер и на вашия глас. Добър вечер. Един обикновен гражданин, казвам се Васил Желязков. Слушаме, господин Желязков. Когато аз отида в някакъв банков офис и пожелая да си изтегля евентуално някаква сума, веднага ми казват, господине, точни имена, там банка, така. По закон, както се казва нещата. Казва ми, дължите толкова такса. Интересно ми е, тези господа от НАП, като имат тази голяма администрация, като имат законови разпоредби, как така се получава, че такива господа, които ги наричаме олигарси, нямам право да казвам, защо те, самите политици, които издават законите, правят законите, не правят така, че да бъде честно и почтено за всички. Благодаря. Благодаря ви. Благодаря ви и аз. Не може да разбрах въпроса. Ами не, то мнение на, на човек, аз мисля, че няма и какво да се коментира. Да. Нека има лойка в това, което. Да, нека чуем и следващия. Добър вечер. Добър вечер, господин Иванов. От Варна се обаждам, Маринов. Слушаме, господин Маринов. Слушам ви. Интересен разговор. Разбирам вече, че се опитвате да щадите. Нали, не се явявате като съди и да щадите другарите от БСП. Къде е сега Елена Йончева, които изкараха две думи за някакъв кмет в Хасково и заляха цялото общество? Ето сега виждате. Знае се, че Миньо Стайков е бил цял Карнобаз и кандидат за депутат от БСП, за фабриката на Сина Муса, за всичко се знае. За Ветко Арабаджиев сега ли се знае? От сега ли се знае? Цял Пловдив знае, че Гергов е на партия с него в Маринела. Цял Пловдив знае, че Гергов и Корнелия Нинова се скараха за пари от Пловдивския панаир. Дайте, кажете ги и тия неща. Не може така само едните да нападат. За тях всички са лоши. Биди патриоти, биди еди кой си. Ами аз се срещам и друго. Нали, извинявам се, че го връщам много назад. Значи, Цветан Цветанов, когато беше министър на вътрешните работи, ние го изкарахме лош за всичко. Дори ако се сещате за една раждане в Горна Оряховска болница, където родилката твърди, че се е нормало. Сещам се, да. Тогава Цветан Цветанов беше лош. Сега за същите неща държавата се вдига на балон и едно и също постоянно. Благодаря много и извинявам се. Благодаря много за вашето обаждане. Много хубаво направихте, че ги напомнихте тези неща. Защото ако ги бях казал аз, ще кажете, водещия, нали, се държи тенденциоз, защото, нали, то е ясно на коя партия симпатизира и на коя държи, затова напада БСП. Хубаво, че ги напомнихте вие. В разговора стана дума, даже попитахме защо мълчи госпожа Корнелия Нинова, защото две седмици не се изказва по тема. Кво да каже госпожа Корнелия? Кво да каже? Наистина, човек, зрителят е прав в този случай, защото тези хора сега ли се разбира за тях? А за Пловдивския панаир и кой тогава, как стана собственост на Гергов и кой беше заместник министър тогава и кой за какво отговаряше, госпожа Нинова също се мълчи. Да. Здраво те, че... И ние с вас не сме били заместник-министър на икономиката. Не сме били и не ни уволнява Станишев в подозрение за корупция. Последният зрител. Господин Иванов. Да, слушам ви. Господин Иванов, искам да ви попитам нещо. Може би и събеседника там до вас. Господин Ташев да знае. Каква е така... Знаем всички за нелегални алкохол, за нелегални цигари. Уж Бойко си се погрижил там, къде ги махнаха, къде не. Но друго искам да попитам. Тук от доста време, ако знаете Сибанк, на кого е и що е, сега се... Коя банка? Сибанк. Сибанк, стопанска, си. Добре. А, така. И се обединиха сега с ОББ-то. Е клон към KBC Group. Така се нарича, не можем да добием информация нито за сметките си, защото има и там не за страховки, хората плащат някой, нито връзка никаква. Звъним оператор и към операторите прехвърлят нито телефон, порано се обадиха, нали, ако имат някой вложител, нали, обаждат се на някой месец, ако получават някакво придвижване,
Сега нямаме. Не мога да... Направо не мога да повярвам. Не говорите за тая, дето я затвориха КТБ. Говорите за действаща българска банка. Знам, че затвориха, ама сега двете банки се обединиха. Не знам към някъде, към някакво обединение там. Двете банки си банки и станало ОББ, обединението. Той каквато да е разлика няма. Добре, благодаря ви. Признавам ви, че нищо не знам по темата. Мога само да добавя нещо, понеже плащам на НАП данъци за страховки, такива осигуровки. Мисля, че от миналия месец вече и на НАП сметките, които бяха в Сибанк, са прехвърлени към ОББ. Може би жената за това казва, те наистина се сляха. То не знаете, че сливането е. Но не е този такъв случай, ако има такива проблеми, хората, разбира се, да. Освен, че трябва да уведоми, да се обърнат там към БНБ, към банковия надзор, към съответните, дори ако трябва другите институции. Това мога да кажа, че съм прав, но наистина... На потребителите, ако... Защото как няма да имаш информация, не знае дали е така, в никакъв случай... Аз също, но би трябвало да се уведомени хората. Ако има такива проблеми, трябва да... Звънят и двете телефонни линии, знаят, че ще има много интерес, само че часът и 9 вече стана. Предаването ни трябва да приключва. Искам съвсем накрая, даже няма да го пусна целия репортаж, понеже имаше подмятания, че едва ли има някаква връзка между вицепремиера Симеонов и той въпрос на Иветко Арабаджиев. Той ги отрече публично, когато някой все пак му зададе въпрос очи в очи. Каза, че даже не го познава този човек, не го е виждал. Но само да напомня нещо, понеже те много обичат да пускат слухове някои хора и се дуплицират после в различни медии, включително и в сайта на моя колега, се появи информация, че има такъв слух. Да, така. Малък откъс от един репортаж, направен от телевизия СКАТ, са проводени с сигнал преди това до прокуратурата, точно за един обект на Ветко Арабаджиев в Елените. Само 34 секунди в началото. Гледайте да видите има ли някаква връзка и някакъв чадър, па точно по от Симеонов към това лице. Видео. Морално устарялата пречиствателна станция в Елените е строена в годините на тоталитаризма, за да обслужи малкото тогава ваканционно селище. От 20 години насам към нея постепенно са прикачени огромните курортни комплекси наоколо, където в пиковия период отсядат стотици хиляди души. Тя е придобита от Ветко Арабаджиев при приватизационна сделка заедно с ваканционно селище Елените. Въпреки, че няма лиценз за ВИК-оператор, хотелиерът години наред събира нерегламентирано такси от потребителите, за което компетентните органи са сезирали прокуратурата. Да, достатъчно, нали, по темата за те, които разпространяват слухове, да знаят всъщност за какво става дума. Това имаше продължение. Прокуратурата прави проверка и министър Ангелков, между другото, в интересния стъп, отиде там и също остро поставя въпроса. Разпространителите на слухове и на фейк нюс и на такива мръсни атаки да си гледат работата. Аз обаче ви казвам благодаря, че ни гледахте. Благодаря и на моя гост Стефан Ташев. Нямаше как да изчерпим темата. Разбира се, тя не е обятна. Ако бяхме оставили телефоните половин час, още половин час щяха да се обадят хора поне. Благодаря на Тихомир Безлов, с когото се свързахме по телефона. А вие, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия СКАТ.